Уважаема президент Фернандес, уважаеми кооператори, скъпи приятели! За мен е огромно удоволствие да ви приветствам по повод 23-та кооперативна конференция Регион Америки. Регион, в който кооперациите, независимо от предизвикателствата, демонстрират не само бърз икономически растеж, но и присъща на мисията социална ангажираност. Винаги съм проявявал огромен интерес към активната дейност на кооперациите в този регион, изпълнена с интересни инициативи и новаторство в различните сфери на бизнеса. Уважаеми кооператори, 2024 година ще премине под знака на 180 години от създаването на първата потребителна кооперация в Рочдайл, Великобритания, град обявен за световна столица на кооперациите през 2012 година, Международната година на кооперациите в Организацията на Обединените нации. Горди сме с факта, че именно потребителната кооперация полага началото на нова икономическа идея, която да служи на хората, а не на капитала. Няколко са ключовите цифри за мащаба на Световната организация на потребителните кооперации. Над 75 милиона индивидуални членове от 27 национални организации на потребителните кооперации във всички региони на Международният кооперативен алианс с над 550 милиарда евро годишен стокооборот. През последните години Световната организация на потребителните кооперации финансира редица важни форуми във всичките региони на Международният кооперативен алианс с цел повишаване видимостта и признанието на ролята и значимостта на потребителните кооперации като ключов фактор в удовлетворяване потребностите на член-кооператорите в обществото като цяло. Уважаеми кооператори, времето, в което живеем, е изпълнено с неочаквани предизвикателства, но въпреки трудностите, кооперациите в целия свят показаха устойчивост, която дава надежда, че имаме воля, сили и ресурси да продължим успешно напред. Кои са приоритетите ни? Силна кооперативна идентичност, иновации в кооперативния бизнес, образование и професионална квалификация, политика за младите хора, бизнес сътрудничество, обмяна на добри практики и информация. Това е и поводът Световната организация на потребителните кооперации, заедно с Регион Америки, да проведе 11-13 март в Уругвай форум с акцент към потребителната кооперация и нейната значимост за дигиталната трансформация и сигурността на хранителните вериги. Това е и целта на разработеният от Световната организация на потребителните кооперации пилотен проект на онлайн платформа Коп2Коп Marketplace за пряка търговия между кооперациите от цял свят със специален акцент върху стоките с марката КОП. Този проект вече бе представен в регионите на Международният кооперативен алианс Европа, Африка, Азия и Пасифик и приет с изключително голям интерес. Ще използваме възможността пилотният проект да бъде представен и в рамките на предстоящия форум и в Регион Америки през 2024 година. Искрено се надявам, че в началото на 2025 година, обявена от Организацията на Обединените нации за Международна година на кооперациите, да натиснем бутона старт и платформата да заработи в целия свят. Уважаеми кооператори, позволете ми да пожелая ползотворна работа на конференцията, интересни дискусии и успешно реализиране на приетите решения в полза на по-нататъчното развитие на кооперативното движение. И в заключение отправям апел с мотото на Централният кооперативен съюз в България: всички заедно можем повече. Благодаря ви за вниманието.